Titan Machinery България представи най-новите машини за сеитба и почвообработка от Вадерщат по време на селскостопанското изложение Бата Агро 2024, което се проведе край Стара Загора. Шведският производител е добре познат сред българските земеделци със своите отлични технологични решения, особено при сеялките. Продуктовият менеджер на Вадерщат, господин Вит Брзобохати, който дойде специално за събитието, сподели повече. В обновената сеялка Темпо сме интегрирали система, която контролира автоматично сингулирането на семената. Можем също така автоматично да коригираме броя на семената при сеитба в крива, като например в края на блоковете при обръщане на трактора, но най-важното от всичко е, че вече имаме система за автоматично управление на натиска върху всяка изсяваща секция, което ни осигурява отлично изсяване, адаптирано към степента на уплътненост на почвата. Зърнопроизводителите бяха впечатлени от показаната 12-метрова пневматична сеялка Inspire, която предлага висока производителност при нужда от агрегатиране към трактори от едва 170 конски сили. За тази сеялка господин Брзобохати добави. Това е сеялка с голям капацитет, като може да засява 1000 декара на ден при отлична прецизност. Оборудвана е с уникалната система CTI за броене и мониторинг на семената. Сеялката работи при 125 мм междуредие за максимален добив с по-малко плевели. По време на изложението вниманието на зърнопроизводителите бе привлечено и от новата сеялка Вадерщат ProSeed, която може да сее както слети, така и редови култури и съчетава топ технологии, които водят до увеличение на кълняемостта с над 62%, а растителната маса е с над 100% повече в сравнение с конвенционални модели сеялки. Тази сеялка може да изсява всякакви култури, от пшеница, царевица и слънчоглед до захарно цвекло и грах. Работи на междуредие от 25 см при сеитба на житни култури, което позволява отлична комбинация с новия междуредов култиватор екстракт. За нуждите на ефективната почвообработка на щанда бе показан и новият Вадерщат Top Down 400, който е оборудван с системата e-Services. Именно за нея Вадерщат получи престижната награда Машина на годината 2024. Технологията позволява прецизни автоматизирани настройки на база вкарани карти на обработваемите блокове, което спестява много разходи за гориво и време. При новия култиватор Top-Down, настройките на работните секции и налягането на хидравличните работни органи могат да се коригират в движение от кабината на трактора чрез iPad-дисплея на системата e-Control. С представенето на най-новите технологии от Вадерщат на Бата Агро 2024, Titan Machinery акцентира върху важността на иновациите в земеделския сектор. С новите си продукти, като междуредовия култиватор Екстракт, Top Downs и Сервис ProSeed и обновените сеялки Tempo, компанията демонстрира ангажимента си към предоставяне на ефективни и устойчиви решения за съвременното земеделие.